О, движение славно! О, мрачно движение! Дни на борба горда! О, дни на падение! Епопея тъмна, непозната нам, епопея пълна с геройство и срам. Храмът беше пълен с деца и невести, с въстаници борги и с бащи злочести, които борбата в тези зидове сбра. Участта си всякой вече разбра. Врагът от 3 деня наоколо храма гърмеше отчаяно. Ни страх, ни молба, ни бой, ни закани нямаха успех. Борците държаха и никой от тех за сдаване срамно уста не отвори и лицето първи да си опозори. Оградата беше прилична на пещ, задушена, изпъхнена с въздух горещ и с дим барутен. Свирепия глад издаваш вече своя вид познат. Децата пищяха, оплашени и бледни, пред майки убити и трупове ледни. И борбата кипеше отвътре, отвън. Във всички очи беше пламнал огън. Болнави и здрави, богати, сюрмаси, русите главички и белите гласи взимаха участие в последния бой. Майката мълвеше: "Чедо, не се бой!" И даваше сину напълнена пушка. И старата баба, що едва се люшка, носеше куршуми в своята бола. И мъжът, учуден, имаше крила. Отзади до него жена му любима гледаше с лъкът попал дали има. Децата пищяха, като за пръв път чуваха гърмежи и гледаха кръв. И боят кипеше отвътре, отвън. Много борци хладни спяха вечен сън. И димът беше гъст. И смъртта не беше ни грозна, ни страшна. И кръвта шутеше женски картина вместо млеко. Лудост бе пламнала във всяко око. Старци търчаха с ярост на лице и търсеха пушки с трепетни ръце. Отвън враговете диви, побеснели, с ганбаши бузуци храма налетели, фучаха, гърмяха, надаваха рев и падаха мъртви в немощен гнев. Главатарят техен с кръв топла класа на тази жътва диви гледаш безгласа. И страхът неволно взема духът. Пред те сраи слаби, що сееха смърт. И вместо молби плач, пукаха куршуми. Изведнъж далеко на голите друми войска се зададе с пук тичешком. Искамта се зарадва и в Божия тон душите сетиха трепет и смущение, като пред десница, що придавам щение. Боят потихна, разредя димът. И един глас чу се, чехти в шумът. Ние се бихме, братя, с башибозуци, защото са мръсни, диви и хайдуци. Ето, царска сила, да се предадем. Не щем, по-добре да мрем. Пушките си дайте. Не, мълчи, да се борим. Предателят кой? Долу! Викат с бяс. Спогодба не става между тях и нас. Една жена викна:
чуйте, срам и пушна към виската царска и падна бездушна. И гърмът разклати смаяни народ. Трепна всяко сърце и всяко живот. Огънят обзе тия души горди, да се не вдаваме на турските орди. И гърмежът почна и боят с гнев подзе своя страшен и гробен напад. Но и още по-страшен и още по-гробен. И смъртта из храма почеше злоком. Отчаяние мрачно лицата въпца. Майки не познаха своите деца. Отвън срещу храма зятнали пушкала, запълваха пламък и бомби и хала, и стените стари разлюляха звук, като внезапни вихър планинския бук. Като тръс подзем, но гажди повторя, изведнъж видях там зид събор. Перощица бедна, гнездо на герои, слава, вечна слава на чедата твои и на твоята пепел и на твоя гроб, дето храбро падна възстанали роб. Слава теб, че ти се удържа до крайност, че в бой се впушах, че падна в сияйност. Ти в борбата черна и пред турски гнев издигна високо твоя свинен неб. И глава не клюна, и меч не даде. И твоята светиня срамно не предаде. И нашата свобода ти я освети, и за толкова жертви гордо отмъсти. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, на борба юнашка свидетелство страшно. Твоите чеда бяха силни в трудния час. Твоята гибел беше тържество за нас, защото ти падна с падане ново и в нашата история тури светло слово, защото ти блесна в синия простор, сред многото подуст, сред общи позор. Защото ти пропадна и в гроб се халоса, славно както Прага, както Сарагоса. Обвита в пушек, окъпана в кръв. Защото ти сетния пример даде пръв. Как мре народа и не моли Бога, и не рече милост в общата тревога. И нищожна, тъмна, без крепост, без мощ, и с голи ръце и без никой вожд. Без минало славно и без примери славни, що малките правят с великите равни. Ти с твоята смърт страшна и храбре моми, Картаген надмина, Спарта засрами. Но войската скоро храмът окръжава и от всякото ужас и смърт приближава. Изгънта убита от лакома стръв, гладна за блудство, за месо и кръв, изкърца с зъби. Бомбите тръщяха и момите красни с децата пищяха. Слизаните майки с поглед страховит блъскаха глави си у голия зид и падаха. Други с настръхнали власи в своите колена душаха деца си. В този миг Кочо, простия чизма, уморен, отслабнал и бунтовник стар, повика жена си, млада хубавица, награди с детенца с златна косица и рече:
даде сеч и по-лошо нещо. Ти разбираш вече. Искаш ли да умреш? И третата майка, бледа, луда, няма и тезда за майка, сложи си детето с трептящи ръце и като го целуна в бялото челце, застана и рече. Тодор отзади, удряй! И Кочо мечът си извади. Кървав, изгърди. И Чучо червен бликна и затече. И Кочо втрещен погледна детето. То плачеше клето. Майка ти не ще е сама на небето. Рече и замахна, като в някой сън, и възви глава си пламнала в огън. Главичката падна и трупът се затреса. И кръвта детинска с майчина се смеси. И Кочо пак рече: не остана мощ, но за един удар имам сила и мощ. И ножът ти мещи опря с две ръце. Правим дето тупа негово сърце. Той падна, обадрен, грозен, страховит, с отворени очи и с нож забит. И храмът техтеше от моми небести, като падат в кървия или в безчестие. И Господ от свода през гъстия дим гледаше на всичко. Тих, невъзмутим.